Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин и коледния подарък. Автор Полет Буржуа, илюстрации Бренда Кларк. Ако приказката ви харесва, останете до края, абонирайте се за канала и споделете с приятели. Костенурчето Франклин много обичаше коледните празници. Франклин знаеше имената на всички елени на дядо Коледа и можеше да прави красиви розетки за украса на коледните подаръци. Можеше да прави гирлянди за елхата и прекрасно свиреше на флейта любимата си коледна песен. Най-много от всичко Франклин обичаше да подарява подаръци и да получава подаръци, но тази година не можеше да измисли каква играчка да дари за коледната благотворителна акция. Всяка коледа учениците на господин Бухъл събираха играчки за децата от бедните семейства. Не беше задължително играчките да са нови. Можеше да са използвани, но трябваше да са добре запазени. Когато господин Бухъл извади голямата кутия за дарения, в класа на Франклин настъпи оживление. Господин Бухъл съобщи, че имат на разположение 3 дни, за да изберат подходящи подаръци. Вечерта Франклин разроби съндъчето с старите си играчки. Намери едно червено автомобилче, което не беше виждал цяла година и извик. Ето къде си било! Грабна автомобилчето и го подкара из стаята. Бип-бип! Като зави покрай съндъка, Франклин забеляза въгъла му своето любимо старо слонче. Остави автомобилчето, прегърна слончето и му прошепна. Чудах си къде си изчезнал, много ми липсваше. След това Франклин намери своето най-хубаво зелено стъклено топче. Не го бе виждал няколко седмици и мислеше, че го е загубил. Ура! Извика костенурчето. Франклин много обичаше своите стъклени топчета. Беше спечелил всяко от тях с отлична игра и всяко беше много красиво. Франклин огледа още веднъж играчките си. Реши да задържи всички, с изключение на едно ръждясало камионче, на което липсваше едно колело. После костенурчето отиде при баща си и го помоли да поправи камиончето. «Ще опитам», обеща баща му, «но дори да успея, камиончето няма да изглежда нито ново, нито добре запазено». «Само той е подходящо за дарението», обясни Франклин. Останалите ми играчки са много специални и не мога да ги дам. Хайде да помислиш още, предложи бащата на Франклин. Винаги трябва да си добър, но Коледа е време, когато трябва да си много добър и много щедър. На следващия ден Франклин попита приятелите си какво са решили да подарят. Папърката Боби беше избрала една голяма книга с въпроси и отговори. Книгата е много хубава. Аз вече знам отговорите на всички въпроси. Похвали се Боби. Аз пък ще дам един пъзъл. Ретил съм го един единствен път и той е като нов. Обясни мечето Рошко. А ти, Франклин, какво избра? Ами, може би едно камионче. Измънка Франклин. Но не съм сигурен. Ще помисля още. Оставаха му 2 дни, за да вземе решение. На следващия ден Франклин беше много зает в училище и не му остана време да мисли за подаръка. Беше на репетиция на училищния оркестър, после нарисува картичка за господин Бухъл, след това написа съчинение за празник. Не успях да помисля за подарък, сети се изведнъж той. Сега не ми остана време, но след училище непременно ще избера нещо подходящо. Когато се прибрал дома, Франклин намери под елхата голям пакет. Подаръкът беше надписан за него от любимата му баба Хариет. Всъщност баба Хариет беше баба на майка му и прабаба на Франклин. Костенурчето обичаше много и така се развълнува, като видя подаръка й, че забрави за играчката, която трябваше да избере. Той грабна пакет от баба Хариет и го разтърси. Виждам колко си любопитен, Франклин, но не бива да го отваряш предварително. Усмихна се майка му. Знаеш ли какво има вътре? Попита Франклин нетърпеливо. Сигурно е нещо много специално. Баба Хариет винаги ти подарява неща, които значат много и за тебе, и за нея.
Разбира се, знам. И миналата година беше точно така, възкликна Франклин. Баба Харет знаеше, че той обича да прави театър и му беше подарила две кукли, с които в детството си тя беше играла в една куклена пиеса. Двете кукли бяха най-хубавият подарък, който Франклин беше получавал. На следващия ден кутията за дарение в класната стая на Франклин беше препълнена с играчки. Вие сте много добри, похвали господин Бухъл своите ученици. За някои деца вашите играчки ще бъдат единственият подарък, който те ще получат за Коледа. Гърлото на Франклин се сви. Той въобще не бе помислил за това. След училище Франклин забърза към къщи и отново започна да преглежда играчките си. Той бързо разрови сандъчето. Слънчето, автомобилчето, топката, кончето. Сигурно някое дете би обикнало слънчето, но от много прегръщане то се бе изтъркало. Червеното автомобилче изглеждаше като ново, но се движеше бавно и несигурно. Топката не подскачаше. Гривата на кончето се бе поскубала. Франклин се обърка. До не всички играчки му се виждаха твърде специални, за да ги подари, а сега се оказваше, че нито една не е подходяща за това. Франклин погледна куклите на баба Хариет и се замисли. Как ли тя избира подаръци, които той винаги харесва? Сигурно цялата работа е в това, че най-хубавите подаръци са специални. Сети се костенурчето. В този миг погледът му попадна върху колекцията от стъклени топчета. Тя беше сред най-специалните му играчки. Франклин извади топчетата, лъсна ги едно по едно и ги сложи в мека пурпурна торбичка. Опакова подаръка и закачи етикетче с надпис. Тези топчета носят щастие, весела Коледа! На следващия ден Франклин постави своя подарък най-отгоре в голямата кутия с подаръците. След това той и приятелите му качиха тежката кутия на една шейна и я откараха в кметството. Там разтовариха подаръците и ги подредиха под голямата бляскава елха. Франклин знаеше, че колекцията от стъклени топчета ще му липсва, но не съжаляваше. Напротив, чувстваше се много щастлив, преизпълнен с обич и добрина. Вечерта преди Коледа, баба Хария дойде на гости и Франклин получи разрешение да отвори подаръка й. Той нетърпеливо разкъса опаковката и онемя от радост. Баба Хария беше подарила на Франклин сцена за куклен театър. Чудесно, страхотно! Благодаря ти, баба Хария! Възкликна костенурчето и заподскача толкова високо, колкото можеше да скача едно костенурче. Баба Хариет засия от щастие. А сега, моля те, отвори моя подарък, помоли костенурчето. Баба Хариет бавно и внимателно разопакова подаръка на Франклин. В пакетчето имаше пиеса, написана от Франклин и посветена на баба Хариет. Това е най-хубавият коледен подарък, който съм получавала досега, прошепна развълнувано баба Хариет. Франклин отново почувства обичта и добрината, които го изпълниха със щастие.